статуя ща? Аз съм Роси. Ще играем. На. Защо се защо долу? Къде е спирката? Къде отива автобуса? Долу! Не бе, повтори къде отива, къде отива автобуса. На спирката. Не бе, къде? Долу! Съжалявам, просто това ми е... Долу! Ако стерето гледа, поздрав за стерето. Защото автобуса отива долу! Окей, добре, айде да почваме. Много се надявам джойстика ми да издържи до края на играта. Тъй като не се чувства много добре нещо петицата. Писмо от Ейда. Щом полага яйцето се излюпи, е почти невъзможно да се отстрани от тялото, но ако още не се е излюпило, може да се неутрализира чрез лечение. Ако се излюпи, можеш, би ще имаш възможността да го отстраниш чрез операция преди да е пораснал. Но няма да е лесно. Шансът да не преживееш операцията е висок. Доколкото знам, момичето е инжектирано с яйце преди теб. Нейното време стича. Трябва да се подготвиш за възможно най-лоши сценарии. Лош сценарий? Аз ли да умре? Здравствуй, дедушка Мороз. Как ти... Welcome. Здравей! Какво ще ви предложиш, моето момче, днес? Окей, само тюна, това не ме остръва остръва това ческа му. Синьоко, гледай какво става сега. Гледай какво става. Ческа му не искам да го продам сега, макар че... Не... Окей, okay, ще продам тези неща. Така. Не видим дали ще мога купя спрей за първа помощ. Успях. Така. Така. И това, което може би ще направя е да купя, по-точно да апгрейдна нещо. Страйкър. Огнева мощ 8. Така, сега това не ми трябва. Огнева мощ 2.7. Но малко бе, гледайте какво прави Бътърфлая. Чак до 17 може. Добре, хайде до тука, дали си хабя много парите. Пак ще дойда пич, ще те гръмна ако трябва отново. Тъй като ми репът се получи много добре, наистина не очаквам, че ще умреш. Добре. Ами, чао пич, беше им приятно. Не ми предложи абсолютно нищо букук такъв. А, викам, дават статуите. Ох, сега сте ми споменали точно. Знам, че гледате мой крип, но това не означава, че трябва да ми споменавате постоянно. Раз. Вау, Лидън се задъха. Не мога да повярвам. Така. Ей! Здрасти. Уоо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 о
Гай сега. Цак, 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 цак. Опа, виж, дядя какво стана с приятеля ти. Гай сега, бум. Ало, какъв си нуб. Опа, май се запали. Опа, какво да направя? Големия кораб минава. Много се оживя нещо. Така. Лутинг тайм. Охо, патронки. Патронки. Тук трябва да е отворено. Не, не е отворено. Така, момчета, парти си правите там, а? Парти ли си правите? Парти ли си правите, питах. Не ми отговаряте. Само да знам как... Ослепителна граната. Така, значи, вие като ми казвате нещо, аз задължително трябва... Чакай! Чакайте малко, бе! Е, така е по-добре. Горкичките. Най-гадното още при това е, че мога да се гаври с тях.
Така, нека... О, куцаш ли? Опа! Ох! И бом! И бом! Така, тия глупаци са прекалено лесни. Им транста ти! Заключено, предложи жертви на гнец на лъва. Може да ми говориш на български. Жертвен агнец на лъва. Това ли? Не, това предполагам, че трябва да се продаре. Ооо, ауе, нямам мяташ брати по... О, че имаш и още? Не! Мамка ти. Мамка ти. Мамка ти. Мамка ти. Мамка ти. Мамка ти. Тай, ти няма ли паднеш, бе? Бъдо... Така. Добре. Да взимаме нещата. И да се умитаме от тук. Още мале... Те направо тук ме опнаха. Много съм опи в момента. И там видях нещо. Някакъв жертвен агнец. Просто ти. Тук е нещо интересно. Тези шкафчета няма да се отворят. Договорът е не. Договорът е не. И така. Ами... Окей. Тук видях нещо преди малко. Да, сторим се с тази на другото. Ослепител на граната. Защото гранатата е фебилес. Невероятна. Тъп. Със мизя помпа. Ето, точно, вижте какво правя. Окей, успях. Да. Така, да, ясно. Ще трябва да сляза долу, за да дам шибания жертв. Агнец, магнец. Просто... Просто уникално. Нямам търпение. Затова съм живял. Нова зона. Това ми харесва. Комбайн. Юз. Окей, поне съм малко така по-сигурен. Това нали няма да е нещо като Том Брайдер. Напред почива жертвата на лъва. Тук що ми каза абсолютно всичко. Така, свещички, декорацията е перфектна, здравей. Окей, черев, който не може да се разбие. Викам, че ще е змия. Видях нещо, което блести. Е, пичове, коста, как е партито тук? Я да ви почна сега. Един по един. Един по един. What? Какво? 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 Не? Shit! Това не исках да става. Така, готов съм. Хайде. Майко. Да, двамата, дабл кил. Yes! Къде е той със резачката? Много, не искам да се зам... Мамка му. Къде е той? Наистина не мога да го даде. Айде да ги изчистят тези малко, защото... Не ми се сърди пичо, бом, бом. Упси! Пак стана така. Майко, къде е той? Леле, пъта много спекох. Тук някъде ли е? Оф, тук някъде е, нали? Ще да така, само трябва да имам. Оу! Тука ли е? Не, не е тука. Така, отвори! Това ли е кое трябва да взема? Кралски предмет... Също до момента поне не се сещам дали ми трябва тези неща.
Лекичко. Я. Окей, Лиан, браво. Un forastero! Добре, интересно ми те, дали ще могат... О, оф. Forastero! Мислих си, че... Това е с резачката. Оф, още ли един? Бум! Бум! Хедшот! А, не мога да му оцели главата. Опа! Ще... Ооо, това е най-неприятното. Окей. Така, добре, да се надяваме тук. Шет! What? Какво? Какво? Той може ли да се кача по стълбите тоя? Окей, ето го. Бум. Умря ли? Умря ли? Фак! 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 О, не, сега ще стане! О. Опа! Опа! Така! Това прато, че трябва да умира. Оу, да! Оу, да! Оу, да! Добре, бе, ти... Добре, бе, що сте като записка? Окей. Мацка! Чакай малко, бе! Не съм ти казвал да се качеш. Факен кетч. Така. Добре. Вижда, че съм станал про. Жълта бит... Оу, перфектно. Така. Стига, бе! Стига, бе! Ло-ло-ло-ло-ло! Майко! Помпичке! Така, моето момче! По-добре се стой на земята! Аре, това беше! Това беше! О, не, не викате така! Вие сте по-нормални зомбите, мамка му! Така, окей. Така, взехме още парички. Ох, мина по-добре, отколкото предполагах, често казано. А защо? Всъщност... Беше тук. О, явно ще трябва да влизаме още по-надолу. Така. Само не ми каза, че ще има още. Така. Тоща, готови ли сте? Защото този пич не е готов. Казах, че си готов. Така. Че искам, имам мацки много патрони, за това го... Затова ги приходи, така може би. Така. Това ли? Окей. А сега да се вземе още по-надолу. Къде по тяло че отивахме? Вау. What the fuck? Чакай малко, това всичко ще го вървя. Честно ли бе? Кажи ми, че трябва да ме телепортира по някакъв начин. Аз между другото я си презаредя. Не на мен да си вържа работата, но... Просто... Така, нямам много патрони за пушката, но тя ми свършва адски добра работа. И нека да отворим. Бум! Swag bitch, оф. Оф. Не знаете какво означава това. Не знаете какво означава това. Какво? Аааа, фак! Аааа...
Мам! Йес! Кой е най-добрия, бе? Кой е най-добрия, бе? Апа! Апа! Мам, мрази ги тези същества! Фак! Остави ме! Остави ме! Казах ти. Казах ти. Казах ти. Да ме оставиш! Ах, как ги мразя. Те лазещи гадини. Чакай, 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 чакай. Путас, путас, путас. Майко, забука тях. Не, цялото ниво ли ще е пълно с такива гадинки? Не ми харесва това. Не искам. Дано само това да е пясъка. Окей, за сега май пясъка само. Добре, нека да се разделим с... О, господи. Но, яка играта, между другото. Определено, има просто... Не е някаква супер яката атмосфера, но... Просто е год, ви е год да играете, тъй като е направена. Не, чак толкова трудна. И определено с джойстики е доста готино, защото пробвах с клавиатура и мишка на Resident Evil 5. Нещо не, не е също просто. Така, възпитание ще да кажа, изпитание. Тук скочи долу. Защо? Разбрахте ли? По принцип аз разбрах. Но нещо не мога да разбера. Как да прескоча тук. Трябва да стрелна. Просто разрешава всичко. О, чак! Глупак! Опа, ти не си глупак, обаче. Моля те... Не! Не отидох в... Остата на дявола! О, какъв късмет за мен, често ви казвам. Така, искам да съм сякаш тя отзад. Така... Кой ще се качи? Виждате! О! Излиташ, моето момче! Излиташ от... Никой не се качва в моето вагонче. Ясно? Ясно? Искам още да сме запомпвана. О, ма ти още ще добре е този дръбонят, бе? Не. А така, бе, рихни го. Така. Ма те мога ти да прескача. Глупак. Не, о, не. О, не. Ами... Прецакан съм. Прецакан съм, като ще ви дам една освежителна гранатка. Но, защо? Как ще я спуснаме? Ах. Трябваше да оцеля просто с гранатата. Така, така, така. Да! Успях ли? Да, моля се, не искам да преграм всичко, но... О, благодаря ти, Лиан, супер си. О, човече, това беше много... прегравано. Така, я да видим капани. За сега няма. Така. Окей, да се надяваме сега да се качим директно горе. А сега да видя за злато между другото. Няма нищо, окей. Уу! Гепи! Просто...
не си доста игра. Така. И мисля, че вече няма да има проблем. Но... Пусни, отиваме нагоре. Може би с това ще прекучим главата? Точно така. Еми, това беше точно от мен за този път. И ще се видим следващия. Виждате, 75% съм бил точен, 61 човека съм убил и до момента 500 общо, иначе 76% съм точен просто и два пъти съм умрял. Шет, до следващия път.